Друга тема, отново на вълна патриотизъм, за модерният патриотизъм и как да пресъздаваш историята с графити. В студиото при нас са Георги Желязков и Христо Стоянов от екип Родобран. Добро утро! Здравейте, здравейте на вашите зрители. Как пресъздавате история чрез графити? Как я популяризирате? Как карате хората да се чувстват модерни патриоти? С Жоро ли да започнем? Няма проблеми с който иде. Направихме 5 графита в София вече. Само 5? Само 5. Надяваме се да са много повече от 5, но както знаете всичко зависи от пари. А искат ли ви за това да имате предварително разрешение? Разбира се, да. Навсякъде, където рисуваме, преди това имаме разрешение от община, съгласуване с полиция, всякакви документи, каквито са нужни, за да направим това нещо, ги имаме. Така че напълно законни графити, свързани с историята. Може би единствените напълно законни, легални графити, свързани с история. Добре, към Христо Стоянов. Тези графити карат ли хората да се вглеждат в, примерно, изоставен трафопост, в изоставено електрическо табло, някоя стена, която е надраскана от псевдографитари? Надявам се наистина да се спират и да се заглеждат, докато ги правим. Много хора спират, питат ни какво правим, какво е това всъщност, след като видят вече малко по-напреднал стадий, казват това е много, много е хубаво, браво, хората се харесват това нещо. Ние не искаме да обиждаме и другите все пак графити артисти, защото това е някаква вид субкултура. Ние правим нещо по-различно. Ние това го наричаме по-скоро рисунки, защото това не се прави извън закона, ами се прави с разрешение, с някаква цел да го съхраним. Ето сега виждаме Караджата, виждаме и Хаджи Димитър. Въобще, това нещо мисля, че е точно срещу Южния парк. Това е последният ни наш графит, точно срещу входа на Южния парк, пред блок 88 в Стрелбище. И къде обаче са другите 4? Люлин, който виждате в момента, Гаврил Хлътев или Георги Бенковски, на входа на Люлин точно след тунела. Това е третия наш графит. Четвъртия е на Даме Груев, намира се на булевард Сливница и Осогово на ъгъла. Там имаме малък проблем, защото един собственик на автосервис и паркира колите отпред и много не се вижда. Няма значение, ще оправим този проблем. Как ще го оправите? Чрез общината ще помолим да сложат колчета и така нататък. Направили сме такива постъпки, ще видим дали ще откликнат. Първият наш графит е на Тодор Александров в Надежда и втория е на дядо Илю Марков в Свобода. За сега 5 графита, само в София. Къде да очакваме още обаче? Нашите идеи са да излезем извън София, да посетим всички наши по-големи градове, но пак казах, както и преди малко, всичко от това зависи от пари. За да спонсорираме тези графити, направихме марка дрехи, които виждаме сега. Да, виждате сега. За закупуването на наш продукт всичките пари отиват за графит, само една малка част от тях остават за следващата наша колекция. Добре, искам да ви попитам и аз като хората. Какво правите вие, бе, момчета? История, разказвате улично представяне на изкуство или наистина искате да засилите интереса към патриотизма и да събудите това чувство у българина? Искаме хората, когато отиват на работа или се връщат с всякакви свои проблеми, които са заобиколени, като виждат тези хора, да си спомнят какви сме били и какви могат да бъдат, да имат малко повече самочувствие, както и децата, които питат родителите си кои са тези хора, да могат да им обяснят и те да разберат какви герои сме имали, а не само да подражават на измислени герои от холивудските филми и да знаят, че ние сме имали истински герои. Искаме обаче да разберем малко за героите, които са татуирани на ръцете ти, защото има и доста интересни сгради. Ето сега в момента показваме. Да кажа за тази възрожденската сграда, коя е всъщност? Не, това са вече други неща. Лични. Са лични, да. И хората на изкуството. Да. Обичаме различните видове. Където видите нещо, искате да го нарисувате. Да. Искам обаче да ви попитам по актуалния въпрос, с който си говорихме и с народният представител Искрен Веселинов. Какво мислите за забулените лица и за бурките? Вие рисувате, предполагам, открити лица, нали? Като художници търсите да извадите детайла. По-трудно обаче, сигурно, искам така да въплетем темата,
трудно се рисува лице с бурка, така ли? Защото трябва да нарисува само едни очи. Въпреки че се опитваме да бягаме от политиката и не искаме да влизаме в нея и да се намесваме в нея, защото това е една трудна материя. Да. Колко да е трудно сега? Ами, излизаш с позиция, заявяваш. Не говорим тук за голяма част от българските политици, говорим за световен аспект. Но да, това, което говорих преди малко Искрен Веселинов, ние напълно подкрепяме. Навлизането на радикалния ислям в България е нещо, което е много страшно и ние по всякакъв начин трябва да се опитаме и трябва да направим да не влиза в България. Бурки и всякакви други отличителни белези на този да видим детайл. Защото те хора, такава е тяхната религия, те закриват лицата си. Обаче, тук е светска държава. Това е така. Не можеш да нарушаваш и да нямаш уважение към другите. Нали? Примерно, както казва един министър на образованието от първия кабинет на Борисов, бурките трябва да се носят в пустинята, нали? Защото те за това са направени. Това е така. Бурките са направени за пустинята, бурките са направени за исляма. Тук се изповядва друг ислям, който виждате, може да отидете всеки ден в Гърмен и в Родопите и навсякъде другаде в Дели Ормана, да видите, че там жените носят по-различни забратки. Да не говорим пък и другият проблем, тук да включим и Христо Стоянов, че всъщност българските роми нямат традиция да носят бурки, а слагат. Трудно ми да коментирам тая тема. Не, говорим си по принцип. Добра е над политически проект, не искаме да го вързваме толкова с тия неща. Това е една патриотична инициатива, повдига духа на българите. И сега, ако навлезе в тази тематика, всеки от нас може би си има свой чисто въпрос. арт гледната точка. По-лесно ли ти е да нарисуваш лице закрито с бурка или напротив обратното? Ами, това не е лице. Няма детайли. Ясно. Добре. Ще ми си да си поговорим и за това, което вие правите. Предполагам, че от малки се занимавате, четете историята, говорите си така помежду си. Има ли интерес към това, което вие пресъздавате и въобще интерес към историята? Защото като че ли май много търсиме повече актуална информация, отколкото да се ровиме в историята. Ние, правейки тези графити, също така правим една закачка към хората. На всеки един от нашите герои, които избираме да бъдат изрисувани, слагаме техните истински имена. Както Бенковски, Георги Бенковски, също се Гаврил Груев-Хлътев. По-малко хора го знаят това нещо, повечето го знаят просто като Георги Бенковски. Ние изписваме истинските имена на всеки един революционер на тези графити и така ги накараме малко да се замислят и да научат нещо по този начин, освен да се радват на тия рисунки. Карате ли хората да се замислят и да влязат да прочитат нещо из прашните страници на историята? Ето, примерно, в началото на един от графитите ти каза истинското име, а пък хората го знаят като Георги Раковски. Ами да, ние на нашия сайт сме направили малка експозиция, различна от тази, която е в Уикипедия, малко по-интересна се опитваме да бъде. Когато видиш този графит, да можеш да бръкнеш в сайта и да прочетеш аджеба кой в крайна сметка тази хубава българска дума, кой в крайна сметка е на тези графити, защо е там и с какво е допринесъл за българския народ и за българската история. Защо избягахте от популярните Ботев, Левски? Защото тя ги има навсякъде и всеки би трябвало и надявам се знае кои са Ботев и Левски. Разбира се, не мога да кажа, че тези, които сме направили, са малко по-неизвестни, но така не търсиме тези два героя, които всяко малко дете, всеки голям мъж и жена българин трябва да знае кои са. Но това не означава, че в последствие някъде няма да се появят и Ботев и Левски. Вие не сте завършили 51-во? Не. По никакъв начин. Не, понеже знам, че 51-во е училище, което е изрисувано с български патриоти и въобще обществени личности от онова време. Скъпо струва това изкуство? Да, скъпо струва. Колко? Нека да не споменаваме цени, но 4 цифрена е сумата за един графит. За един графит? Да. Като разбира се, те са различни по големина, съответно различни материали се изразходват за направата на този графит. Ние наемаме и художници да ни помагат в тази инициатива, чието труд също се заплаща. Точно за това направихме тази линия от дрехи, за да не се чувстваме като просеци и да искаме от хората. Всеки да получи нещо
за спомен и да бъде част от тази инициатива, да се чувства част от екипа. Общинската субсидия какъв процент е? Ако примерно има 100% нали, в един такъв проект, колко процента дава общината? Нула. Зиро? Нула. Геврек? Единствено, след като направихме Бенковски в Люлин, кмет на района ни потърси, каза: браво, момчета, много се радвам. Това беше преди изборите, като минат изборите, ще говорим нещо да правим заедно. Минаха изборите, не го избраха него. Не, избраха господин Младенов пак. И нямаме... Едно потупване по рамото. Горе-долу това беше. Да, усмивка по радиото получихме като награда и толкова. Усмивка по радиото? Да. Това е точно като да нарисуваш усмихнато лице зад бурката, но няма проблеми, стараем се, опитваме се, правим всичко възможно, сами да бутаме, да кретаме. Последния графит получихме пари от един българин, живеещ в Чикаго. Искам да го благодаря от вашия ефир, Никола Масларски. Между другото, много хубаво каза българи в Чикаго. Те в Чикаго май само българи вече. Не, има и доста поляци и руснаци, няма значение. Не, говоря за този проблем, Терминал 2. Да. Никола Масларски, той е президент на мотоклуб Хайдути в Чикаго. Това е добре. Значи помагат хора зад граница. Имаме клиенти от всякъде. От Македония, от Франция. От Македония също си поръчват нашите продукти, за да помагат на инициативата ни, което също е хубаво да се каже. Между другото, македонците, кой искат да рисуват нещо? Не, нямаме това момче, което е нашия клиент, там не желая да рисува. Даже той си купи кой иска вие да нарисувате? Защото те, нали знаете там спорните неща, особено това, което стана с Димитър Талев сега в последно време. В интерес наистина това момче е с българско самосъзнание. Даже той си купи една от нашите тениски, в която картата отзад на България включва и Македония. Каза, нали, попитах го, няма ли да имаш проблем там. Той каза: аз съм българин и изобщо това не ме интересува. Националното самосъзнание си е... Явно има и малко останали там такива, които имат българско национално самосъзнание. Добре, на финала ми се ще да си поговорим, защото така готини, отворени хора сте. В крайна сметка някой политик нещо да ви оказва някакъв натиск, бе нарисува и той. До сега не сме имали такива. Ние сами си решаваме кой да бъде нарисуван. Ние имаме толкова много герои в нашата история, че мисля, че трафопостовете в София няма да ни стигнат. И България изобщо. Хайде да ви питам, кой искате да нарисувате за шестия ви продукт или обект? Това е един въпрос, на който не сме се подготвили, не сме мислили. Те идват спонтанно, когато сме посъбрали пари, гледаме горе-долу датата, която горе-долу мислим, че ще направим. Какво наближава сега? Какво наближава, какво честване има и така нататък. И горе-долу с това гледаме. Погледнем малко по-напред в календара. Честно казвам, мислили сме си да направим Иван Михайлов, защото 140 години ли от неговото раждане. Скоро има рождение, да. Рожден ден има скоро и мислихме нещо такова да направим. Все пак нашия първият Тодор Александров, така че би трябвало на Иван Михайлов да дадем чест. Вчера 140 години от Априлското въстание. Имаме Георги Бенковски с легията отзад. Много хубав графит. Има там много герои. Разбира се, там имаме много... Ако работим Априлското въстание, може да изрисуваме цяла България. Там, където бръкнеш, се герой. Да. Това е хубаво в нашата история, че имаме неизчерпаем източник на герои. Ако ви направят провокация и кажете: нарисувайте той политик, вие рисувате готино, категорично. Твърдо не. Не. Това е над политически. Никой от, може би за сега, никой от нашите политици не е заслужил да бъде на нашите графити. Моля да ме извинят, ако обида някой, но това е наше лично мнение. Татусите, които си правите, те са си лични, ваши, но... Нямат нищо общо с това. Не. Въпросът е, искате ли, когато ви се вият ръцете, някой да ви пита: батко, примерно, или пич, кой си нарисувал на ръката? Това може би да е към Ицо, защото аз съм само една единствена татуировка. Е малко по-неприятно, но човек прави татуировките за себе си. Някой път е малко неприятно да се чувства като ходеща галерия, всеки те пипа. Иска да те разгледа, точно за това те питам така. Въпросът беше точно в тази насоченост. Не ти прави впечатление вече? Не, вече не. Добре, момчета, благодаря ви за това участие. Ние ви благодарим ви, че ни накрая се надявам някоя община да ви помогне, район в столицата. И ние се надяваме, но дори да ни помогнат. Ако не за друго, поне за онзи човек, който си паркира автомобила пред трафопоста. Да, надявам се там. Имаше един, който ни налепи с плакати на такси-компанията си. Такси-компания, която е доста атрактивна сега и агресивна, ни беше налепила точно този на Георги Бенковски в София. Вашите неща се виждат отдалеч. И да, проведахме там един разговор на
висок тон, мисля, че няма да Хората се уважават получава. това нещо и не го цапат, Само на не го висок тон, рисуват. нали? Смисъл, Да, такива... не, на висок тон по реклами, телефона, сблъсъци. нищо повече не е имал. Надявам се да не се повтаря това нещо, без значение дали тази такси компания или някой, който и да е друг. Ми добре, тениски, те хората знаят къде си ги намерят. На сайта, на Фейсбук групата, има ни навсякъде, има ни в фен магазините на двата големи софийски отбора, на двата пловдивски. Верно, че ви има навсякъде, има ви в студиото всяка сутрин. Добре, Така е. благодаря ви, че бяхте наши гости. Ние ви благодарим. Сега се прехвърляме към Яна Моисеева, за да видим тя какво ще изрисува в новините. Нещо положително или нещо по-така. Виждаме, че има Нещо къде да се по-така. рисува. Цялата си в бяло, така че има много за рисуване. Така е, но ще се въздържа от рисуване по моето тяло. Не искаш тато си? Не. Добре. Ти имаш други отличителни белези, те Честно хората ги казано, разпознават. не ми харесват. Точно Добре. така. Добре, Яна Моисеева и новините. Това беше всяка сутрин за днес. Утре, вие си знаете, 6:55. Започваме. Утре, нали ще дойдеш? Аз ли? Да. Да, утре сме пак заедно. Добре. Да си знам, поне, че сме заедно, защото... Заедно сме си, да. Добре, значи заедно. Почваме в 6:55, пък когато свършим. Затова останете с канал 3. Само не казвай на Катя. Няма, тя ни слуша. Айде, чао.